Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където организираме вашите незабравими събития. Днес искам да ви покажа нашето Uplight осветление. В случая това са само две тела, но когато ходим на локация, носим много повече с нас. В момента са свързани с безжично управление, което аз правя посредством този таблет. И ако искаме да създадем дискотека, можем да създадем дискотека. Ако искаме плавно да се преливат, могат и плавно да се преливат. Можем да увеличим скоростта, с която свети осветлението, можем да контролираме и всички цветове, с които се случва това нещо. Ето, мога да го направя само жълто или лаво да се сменят в момента. Жълто и синьо по-скоро, защото това са два комплиментни цвята. И всъщност можем да направим много приятна заливка за вашето събитие. Защо безжично управление? Защото ние можем да сме скрити в единия ъгъл на вашата зала и оттам да управляваме абсолютно всичко. Самите устройства, както виждате, са манички, не заемат много място и могат да бъдат страхотна добавка към вашата зала. Кога използваме Uplight осветление? Когато искаме да създадем атмосфера, когато искаме да направим цвета вътре в залата комплиментен към декорацията или към нещо друго. Обикновено правим заливката лилава, синя, жълта, в зависимост от това, ако сме на сватба, примерно, каква е декорацията, за да бъде комплимент към самата декорация, дали са живи цветя, дали са изкуствени и така нататък. А когато правим конференции, всъщност с тези тела можем да създаваме и малко по-динамична атмосфера за откриването на конференцията или за закриването, или когато има някакви артисти на сцената, които трябва да направят нещо, или просто когато излиза лектора на сцената, така че да създадем онзи вайб, така че хората да могат да пляскат и да го аплодират, а той да се чувства още по-уверен, за да изнесе своята прекрасна презентация. Може да наемете тези тела на 0883 555 030 или през нашия сайт eventsbakery.bg. Хубав ден! Thank you.